Барада барате, биги. Те такива мрени като моя хуй от струма вади не кълве. Време ти да ме вземат до предаване. Надали ебем ги, кьораво са като елате в отбора ми. Обучавам изроди, бъркам опликчета, те това е мистери. Алчни чичковци, разработки какви сте калитковци. Политяги, миришите на митри. No entry, ще ви ходим бавно и ке носим бели китки. Бега сте да неки китки, да яще карантика, напретете се на плитки. Ремусите ич не са ви плитки, цъфнали маргаритки. Тука треба и ще играе братвата. Един приятел ми я подари. Тафия, бачка гората трапер. Оха, има стипки, стрипи, чета чисто.